Здравейте! Днес сме 23 август. Събота и може да си остане за малко вкъщи и да си свършим някаква работа. Този млад хряб вече има първите плодове и до него израстват много дивачки, ей такива с много боцки. И на всичките взех да сложих пъпчици. Показвал съм в другите клипове как се правят чибъдинг и под кора пъпки. Те ще бъдат спящи, защото идва есента и зимата и ще тръгнат чак на пролет. Значи на тези дивачки поставих навсекъде по няколко пъпчици, които ще тръгнат на пролет. Затова се казват спящи пъпки. Тези, които ги слагаме май-юни, те тръгват през цялата година, се развиват, тръгват рано. А тези ще бъдат спящи пъпки. Онези са будни. Имам още ще сложа още някъде няколко пъпчици и ще приключа с тази работа за днес. Това беше поставяне на пъпки, задачката на дивите дзинзиливки, ето им казват тук, да ви сложиме питомен хинап. Ще видим наполет как се развиват и ще ги снимаме отново. Чао, чао и приятен ден на всички!